X-фактор в теб. Знаеш ли, знаеш ли? Виж, сто очи как те следят, повод си да изневерят. Знаеш ли, знаеш ли? Имаш всичко и дори ти не търсиш мъж с пари. Просто мъжете с много пари те търсят теб. Тялото ти е опият, само да го гледа ми се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще е пратил теб. Тялото ти е опият, който го погледне ми се свят. Не съм против, с мене си играй, просто ти си най. Coşarken bir sıkı dostlar yanımda, boş kadehler masamda, dolarken, taşarken onu gördüm karşımda, bir edetsiz merkaba geldi ve ansızın oturdum inadına. Bir of çekip Allah dedin, öylesini ben hiç görmedim. Diğerleri sadece sevebilir ama bense uğruna ölebilirim. Bir ah çekip dünya dedin, bu gece bana dar mı eririm? Gözlerime baksam, inanacaksam söyle rakı büyük. Тялото ти е опият, само да го гледа ми се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще е пратил теб. Тялото ти е опият, който го погледне ми се свят. Не съм против, с мене си играй, просто ти си най.